Седнете, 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 Тошко. Вълчев. Снимали ги. Снимали ги. Моля, моля. Айде, Биби, къде ходиш? На Билянка мястото къде е? Сядай. Биби, сядай, хапвай. Първо си хъпнете това, после ще дойде торта. Да ви е слад. Вълчи, бабничко яш, бе, бабничко. На всички. Ето и тортата, идва на всички да е сладко.